Изложбата се реализира по проект «Новото тракийско злато» съвместно с Българското дружество за защита на птиците. Снимките са дело на български и чуждестранни фотографи. Те са запечатали красиви пейзажи и изображения на видове от животински и растителния свят в източни Родопи. Целта е да популяризира уникалната природа на източните Родопи и да привлече български туристи да посетят района. Всяка година в източните Родопи идват няколко хиляди чужденци, да се наслаждават на нашата природа и да фотографират редки животни и растения, и се надяваме и българите да се увеличават малко по малко. 20 от снимките са дело на Стефан Аврамов, като най-ценна той посочва фотоса с три вида лешояди. Запечатването на подобен момент е въпрос на малко късмет и много работа и познания. Фотографирането е въпрос на добро познаване на биологията на видовете и също така и на свободно време. Специално тази снимка на лешояите ми отне 2 дена чакане в скривалището, плюс подготовка, за да снимаме животните. Изкарахме 2 умрели магарите, които късмета беше, че бяха умрели по едно и също време в 2 села, и на тях се събраха може би над 100 лешояда. И част от това голямо представление е общата снимка на черен, белоглав и египетски лешояди. Изложбата ще остане в Хасковския младежки център до събота, а всички желаещи могат да я видят в фоайето от 9 до 18 часа. След това снимките заминават за Кърджали.